Здравейте от студиото на Булгаснет, това са Ингория Скънц, а и от така известно време не сме се появяли в ефир, защо ли си, защото е лято и ни мързи. Аз съм Бла, до мен е Оги, Mad Max очевидно. Разбира се, трябва да представя най-следващите ни гости, които са познати лица. Книжен Жор и Хриси Хинова. Здравейте, гайс! Хай! Така, за какво ще си говорим с нея? Нали? Знаете каква е темата? Не. Добре, ще си говорим за втори сезон на Westworld, макар и с някаква голяма пауза, защото той приключи преди месеци нещо, ама ние не можахме да се организираме. Така че в този доста импровизиран разговор ще обсъдим някакви неща, които се още помним, защото малко ни избледня сериала. Започваме след заставката. Guys, Westworld сезон 2. Оги ли да започне, Жор ли, Хриси? Вие трябва да кажете, защото аз само ви дам думата. Ето Жор да започне. Аз мисля, че Хриси. Не, Жор, че не се е появявал от най-ново време. За втори сезон ли говорим? И да, мога да правим бърз рекап първо на първи, горе-долу какви неща са ни останали в главата от първи, какво ни кефи, какво ни кефи. Да. Ами, първи сезон, аз не съм си го припомнял преди втори. Въобще, зато си спомням най-вече историята на Уилям и на мъжа в черно, там с целият твист, дето стана накрая. И като цяло първи сезон спомена ми е малко повече, че наблягаше на философията този сериал и това ме кефеше доста, беше някакво ново и свежо. Но във втори сезон, точно тая част, дето най-много ме кефеше, малко почувствах, че се избягали от нея и я заобикалят малко в полза на екшена. Mm-hmm. И това малко ме подразни, може би затова по-бързо ми се поизтри от главата целия сезон. Mm. Аз както гледам Хриси, виждам някаква позитивност, настроеност, така нещо. Хареса ли ти, не ти ли хареса? Има точно две серии, които ми харесаха втори сезон. И това с четвърта серия с Джеймс Делос в паноптикума, който му бяха направили, за да го направят робот, хост. Mm-hmm. И осма серия с Акичита, Мичита. Да, да. Осмия прословутия индиански епизод. Ghost Nation, да. Който също с оговорки, защото беше малко прекалено сантиментален. Mm-hmm. Но като цяло всичко друго ми е някаква доста стабилна досада изпитвах, докато го гледах този сериал, сезон, което в първи го нямаше, точно заради това, което каза. Нали. Първи сезон беше някакъв свеж, имаше обещание, че нали, по-такива интелектуални глупости, сервирани с доста готина и мърсив атмосфера, врътки, хубава игра. Обаче това нещо, дори Антони Хопкинс и Ед Харис не могат да спасат. Втори сезон. Втори сезон, който е тотален мес. В смисъл, има в него някакви неща, които са просто изкарани от. Добре, запомни си ги, кои са нещата, малко ще ги зачеркнем. Оги ти? Аз бях окей със сериала. Не споделям мнението на Хриси, че е тотален мес този сериал. Имаше две серии, които на мен ми харесаха и това бяха... Парадоксалното е, че тези серии, които на всички други са им харесали, това беше с индианеца серията. И другата беше в японската там, японския мотив. Иначе другото беше... Аз го гледах така, колкото да се губя времето и беше окей. Okay. Като загуби времка става. Аз между другото гледах втори, т.е. първи сезон го гледах два пъти. Когато снимах предишния епизод, т.е. не предишния за Westworld, бях гледал сезона само веднъж, много ми беше харесал. На второ гледане държи, чудесен е. Мисля, първи сезон е жесток. И това, което друго успях да направя от първи до втори сезон, отслабнах. Предишния епизод, човек, каква съм тулумбичка. Въпросът е, че втория сезон аз съм съгласен с всъщност повечето неща, които на мен също ми е доста меси на места. Аз не харесах и японската серия изобщо. Ай, чаках с нетърпение, но беше изкефил това, че те ще вкарат някаква култура, която е. Ще говоря предимно на японски, нали, ще изглежда много автентично. Супер, обаче, още не ми се беше и много бутафорно. Серията с индианеца ми харесаше отсъди малко по-късно. Добре, ако искате да минем направо директно към историята, защото за Westworld много е важно, нали, очевидно персонажи, връзки, как се развива света и митологията. Историята във втори сезон, кое ви проработи и кое не генерално? Ами... Чай да почна аз. Айде. Първо аз казах, че то... сериала го гледах така без никакви очаквания, кой знае, просто да си запълня времето и... очакванията бяха свързани с това, че както и в първия сезон, тук трябваше да има някакви твистове. Нали? Това беше ясно, че това основното, на което залага сериала. Трябваше да има нещо шокиращо по някое време, което да удвинти главите. И още така се бях настроил. В определени моменти ги имаше тези неща. Нищо не ме изненада. Визуално беше супер.
актьорска игра супер, нали, извън тези двете сцени, които, тези две серии, които ми бяха досадни, всичко за мен си беше, всичко си работеше. Загуби ми времето доста приятно. И това. На мене, ние в миналия епизод, между другото, както се вижда, ние сме в някакъв малко по-различен състав, защото и Елфа, и Дримов имат някакви ангажименти и не могат да присъстват. Някои са просто по-несериозни, други са по-на море, но няма значение това. Но това, което Дримов каза в епизода ни за първия сезон, беше, че ние сме си го казвали за много неща по принцип, че е много важно, когато създаваш митология, та митология да отговаря на определени условия, да спазва вътрешната си логика. И в първи сезон това го имаше. Това го няма в последните джедай, пример. И затова мразим последните джедай. Обаче във втори сезон тая лойка точно ми се нарушаваше постоянно. Защото когато всичко е възможно да се случи, няма никакво значение какво се случва всъщност. Изобщо не ти пука. Решенията за част от героите и развитието им беше според мен наистина много обидно. Но на мен ми почна добре. Първи епизод им беше много як на втория сезон. И даже имаше някакви леки препратки, които бяха много приятни. Абсолютно несъзнателно, може би имаше един момент, който беше препратка към Джордж Ромеро. В началото, когато изгаряха някакви купчини, роботите ги трупаха и ги убиваха. Беше много като финал на Нощта на живите мъртви. Може да е несъзнателно, разбира се, но аз го видях и беше много симпатично. Хареса ми това първоначално развиване, влизането на външния свят и прочистването на парка по някакъв начин. Но освен това отново имахме няколко таймфрейма, както беше и в първи сезон, макар и този път те бяха по-близки един до друг. Имаше и флашбекс към миналото, което беше окей. След това първи епизод, всичко започна супер самоцелно да ми се случва. For the sake of all these things се случват неща, които трябва да бъдат по-шокиращи, по-глупални и по-впечатляващи от първия сезон. И в повече случаи това не ми работеше. Аз до средата го така, след епизода за японците го търпях. Този епизод с Deus беше много як според мен. Все още си мисля, че нали, сериалът държи ниво и се развива добре и след японците нещата станаха много пожълтяха. Както и да е, добре, а относно персонажите? Мен това, което много не ми хареса в този сезон и малко ми напомни на Lost, спомням си, като бях по-малък в Lost, много често след като изгледаш епизод, влизаш онлайн с някакви форуми и почваш да спамиш какво ще се случи и да предсказваш това нещо. В днешно време супер много се прави и специално за Westworld имам чувството, че това се случва, защото почнаха наистина много да залагат на митологията и на мистерията и да чакаш някакъв твист да се случи и да го предричаш, което много от тия супер заклети фенове, дето гледат всеки епизод по 50 пъти, го предричат преди да се е случило. И когато дойде момента за него, то не е много впечатляващо и това според мен идва от факта, че образите в цялата тая голяма мистерия, преплетени линии и всичко малко изтъняват. И малко или повече не ти импонират толкова много. И при момент това с Долорес много ме дразнеше, че нейната революция беше страшно и ненужно проточена в целия сезон, за да стане кулминацията на финала. Това нямаше как иначе да бъде и в същото време това е нещо, което доста ме подразни и много ме загуби. През целия сезон просто тя ми беше много противна, докато в предишния нали, тя беше герой, обърнаха и в злодей, това беше готино, но просто не е същото. На мене ми беше защитено. Цялата жестокост на Долорес беше over the top, без за мен нали, покритие. Сега някой ще каже, че за него е работил, за мен не работеше. Тя в първи сезон беше супер и актьорски като персонаж. Да. Тук ме дразнеше неистово, което е странно, защото едно от най-ките неща в първи сезон беше, че ти успяваш да инвестираш и емоции, някакви време в герои, които всъщност са доста яки. И моят любим персонаж, нали, който е Уилям. Съответно, Уилям, нали, в млада и във възрастна версия беше много як. И те дори Уилям развалиха във втория сезон, което на финал Уилям беше, аз бях такъв. Това не е персонажа. Той прави неща и му случват неща, които са тотално в противоречие с всичко, което до сега е било изградено с този образ. До някъде Бернар все още ме кефи, трябва признава. Той ми е от по-приемливите и поносими. Той малко беше и по. Това го имаше между другото в целия сезон и съжалявам, че пак ще обърнем на social justice тематика, но беше феминизиран доста този сезон. Да. Повечето мъжки персонажи бяха изключително или vulnerable, или ужасно несъвършени във всеки смисъл на думата, а женските бяха много воинстващи, много сърдити, много командващи всичко останало. И то още няма да е така в бъдещето да имаш смесване на тия неща, обаче беше прекалено едностранно и с мен беше супер самоцелно.
Не, Сили, съгласен. Да, на мен Бернард ми беше много объркан този сезон. В смисъл, той като образ, просто, нали, то накрая се разбра защо е било, обаче малко ме подразни това, че той просто през цялото време малко неговия поглед, когато имахме, нали, с него нещо да се случва, и ти ставаш също толкова объркан, колкото него, и аз на няколко пъти просто доста се губех в тея постоянно изхвърляния назад-напред по историята, всички времеви линии. И това, че той, примерно в първия сезон, ми беше малко като някаква основа, от която, примерно, на Форта цялата работа и разбирах покрай него, тук по-скоро ми беше обратното. Обаче от друга страна пък много ми хареса на Бернард, когато се разбра, че всъщност той си е представил Форд през цялото време, а не цялото... Това беше готина връзка до някъде, защото да. Нещо ще ме издразни, ако Форд се беше върнал истински като персонаж. Да. Това, че беше някаква форма на негова шизофрения, беше всъщност според мен симпатично. Да, това като някакво развитие на изкуствения интелект ми беше доста интересен момент, въпреки че той беше за кратко там в един епизод. Но момичето до теб не е съгласно. Да, на мен това изобщо не ми хареса с Форд накрая. Мисля, това беше нещо от типа на, понеже зрителите знаят, че Форд трябва да се върне, нека да им направим нещо, с което Форд да се върне, ама да не се върне съвсем, за да могат после да кажат, а колко хубаво, че не го върнахте, нали? Мисля, едно такова е пак, ако изобщо не се беше появил или се беше появил по друг начин, това накрая с... Той построи робот само чрез спомените си за Форд, което дори как работи практически това. Той няма knowledge как да го направи това. Как така от спомените си ще има knowledge, смисъл? Беше малко, съгласен, че беше малко твърде science fiction. Пак, но беше, поне беше приземено толкова, че Форд да не се върне като персонаж, което ще е тъпо. И аз много се опасях от това. Също така се опасявам, че ако говорим твърде много, но не даваме думата на нашите рекламодатели, ще стоим бедни, затова... Предварително се извинявам, защото този епизод почна много сериозно, много разговорливо, което не е лошо по принцип, но усеща се отсъствието на елфа. В миналия Westworld епизод имахме истеричен смях, имахме източване в окото, имахме секс с въображаем Родриго Санторо. Сега нямаме тия неща. И Жор прави секс с коне. А, така ли? Не съм казал такова нещо. Не си ли казал? Каза. Ви ще го кажа в пауза. Зад кулисите. Да. Даже ни показа. Аз това съм го изпуснал. Ай, сега ще пусна видеото. Добре, да върнем коловоза. Аз съм съгласен за нещата, които казвате. Въпрос на гледна точка. Мен Бернард ми беше по-скоро симпатичен, може би, защото просто ме кефи Джефри Райт как си играе ролята. Той просто присъства яко. Но ето един момент, който в първи сезон беше супер, тук също много дразнеше. Цялата линия между Долорес и баща й. Значи тя в един момент се превърна в някакъв садист спрямо Теди, който винаги е бил човека до нея и въобще. И го накара да мине през ада буквално, нали, той реално се самоубива заради цяло това нещо. И следващия момент цялата идея с баща и който тя го влачеше с нея, той беше откачил. Никакво емоционално отношение ах там. Докато в първи сезон бащата присъстваше много малко, обаче всеки момент, който присъстваше, беше жесток. Тоест ти имаш проблем с това, че тя към едни хора, които уж обича, е жестока и не е толкова емоционална, към други, които също уж обича, нали, е много емоционална. Тоест, аз имам проблем не за това, това хората го правят постоянно, но имаш някаква мотивация за това. Нейната мотивация не ми работеше толкова. В смисъл, в някакви моменти, в които Теди трябваше да вземе някакво решение, примерно когато пуснат тия там затворниците, които бяха хванали. И той беше всъщност много по-прав от нея. И цялата тая тема в сериала, а именно колко е лош света, на мене не ми беше по никакъв начин мотивирана драматургично. Да, знаем, че това е бъдещето и някакъв друг свят, нали, всъщност. It's the wrong world. It's the wrong world. Обаче много черноглед и много черно-бял по отношение на самото човечество. И всички тия роботи, които бяха толкова силно ядосани на хората, окей, разбрахме го, но първо нечки хора са такива. Второ, имаш нюанси и би трябвало да имаш нюанси между роботите. Точно това правиш толкова яка планетата на маймуните, поредицата. Да. Защото там Цезар не беше кур за хората и маймуните над всичко. Той искаше да има независимост неговия вид от другия, да има някакво примирие, нали, някакво разбирателство. И той както можеше да обича някой от хората, така можеше да мрази някой от маймуните. Имаше някакво много повече диапазон, имаше и емоционален, и като характеристика на тия видове, които се бият помежду си. Защото те се бият за да се появи нов световен ред, така или иначе. Да, ама Цезар беше видял и доброто, и лошото от хората, докато те... Да. Тук в този случай роботите не бяха видяли изобщо доброто. Те не бяха видяли доброто, но то се предполага, че те не са видяли доброто, защото всички хора са супер ужасни. Уилям, като млад не беше ужасен. Чайте сега, тук има едно друго нещо. Сега защо, между другото, тия хора трябва да са толкова лоши, в смисъл посетителите на парка, при положение, че те нямат никаква представа. Това е първоначалният сетинг на първи сезон, нали? Така, те още от тогава уж бяха много лоши, защото убиваха, изнасилваха и така нататък. Те защо да са лоши, ако не знаят, че роботите имат съзнание?
Така дете не това са предпоставено е... лоши наистина. Да, това също е добра, добра аналогия, защото аз мога да правя аналогия с гейминга, когато играеш и пуцаш, нали, злодей, ти точно. Пуцаш виртуални... Ти пуцаш код, не пуцаш някакви реални хора. И презумствам, че хората, които отидат в парка, също правят. Нали, аз бих убил робот, ако знам, че той не страда наистина. Mm-hmm. Няма да убия нещо, което страда наистина. Mm-hmm. Има разлика между двете неща и самата смея, че на мислене се променя в тия условия. И всъщност това, това е бета морал, който имаше цялото човечество, което отиваше в парка. Окей, файн, до някаква степен може да бъде обяснено. Аз мисля, обяснено. Че си един от нас горе да би направил ми, същото. Да, вероятно да. Да. Ми отиша, ти какво би правил в Уестворлд, човече? Ще се скъсаш. Ще пецкаш. Аре. Признай си. Не, въпросът е, да това е много, много интересен въпрос, понеже те отиват в свят, в който всичко им е позволено. Те няма, нали, да. Общо взето. Каквото и да направят, то няма да има последствия в реалния живот. Mm-hmm. И именно в такава среда те започват да се променят. Нали? Точно те за това записват, нали, всичките тези, mm-hmm. тяхната истинска същност. И какво би направил човек в такава ситуация е много, много... Ако не знаеш, те записват, би правил това, което правиха хората. Виж, а мен ме дразни тази генерализация на човечеството от морална гледна точка. Това ме дразни много. Във втори сезон беше изведено напред много. В първи го нямаше това. В първи имаше много нюанс. Особено накрая. Особено накрая. С едва ли не, защото втори сезон Лиса Джо и Джонатан Нолан казва, че е само за това, за развитието на нов вид хора. Mm-hmm. Тоест, трябва да умрат старите хора, едва ли не има то морал прокаран, че хората са първо много прости, нали, казаха кода им на съзнанието се записва в някаква книжка, е такава цялото и тя Долорес си разглеждаше и чай сега, какво исках да кажа? Добре, докато се сетиш, само че това ли е начина? Имам предвид, ако ти искаш да създадеш нов световен ред, трябва ли го създадеш с толкова много насилие и кръв и това не става ли част от твоята природа? Защото те се учат. И освен това, какъв нов световен ред е това, при положение, че те повтарят и грешките, и те повтарят всичко на хората, от които са създали. А и защо хората да са толкова прости и несъвършени, при положение, че могат да създадат нещо толкова съвършено, ако речем, че роботите са съвършени. Тоест, пак куца някаква вътрешната логика, изобщо на цялата философия на сериала, нещо не работи в втори сезон. От чисто така социологическа гледна точка, хората са... Понякога са детерминирани, дали заради ген, по-скоро заради среда. Окей, това го знаем. Наистина е така. Повечето хора се израстват в една среда, която ги предопределя за целия живот. Обаче хората се променят. Не винаги, не всички и не винаги за добро. Но ние не сме константи някакви. Винаги има някакви моменти, които могат ни променят за някакви неща. Тук това не се случваше по никакъв начин. Роботите се променяха, хората бяха някакво генерално 100% непроменливо зло. И даже има едно изказване на самия Джонатан Нолан, който казва, аз като си пусна новините, виждам някакъв ад, някакъв ужас, ние сме много дълбоко пребан вид. Това е негова реплика, ние сме дълбоко сбъркани, ние сме абсолютна катастрофа. Това е пълен шит, нали? Най-малкото... Си мисли човек. Не, той няма лошо да си мисли така, няма лошо да си черноглед за някаква част от човечеството. Ти наистина, като си пуснеш новини, мога да видиш неща, които са ужасни, но има и някаква, нали, така тенденция в новини да се пускат повече такива неща. Защото вярно е, че един човек може да построи лагер, в който да слага хора и да ги мъчи, но един човек може да построи болница. Тоест, ние не сме само едното и другото. Има много сива материя там, която трябва да се вземе предвид. И тея хора, които правят сериала, може би трябва да прочитат повече Стивън Пинкър и повече Мат Ридли, защото те показват, че макар ние да сме живели ужасяващо през всичките тия векове и когато отвориш учебник по история да виждаш варварство, изнасилвания, грабежи и неща, 20 век беше една крачка напред, особено втората поне на 20 век. И вече в 21 ние наистина живеем малко по-миролюбиво. Много е трудно този извод да го осъзнаеш, когато имаш постоянен информационен поток, който облъчва с всякакви негативни неща. Но е факт, че ние днес сме много по-развити, отколкото сме били преди 100, 200, 300 години. И презумцията, че ние след 200, 300 години, особено ако сме технически толкова съзрели, че да правим роботи, ние сме още по-миролюбиви. Може би не изцяло. И може би именно чрез такива паркове ние ще успяваме да търсим някаква ниша, някакъв отдушник на нашите потиснати негативни емоции. И това да поддържа именно някакво по-миролюбиво общество. Само разбира се, спекулативно го казвам. Мисълта ми е, че тези неща, които ги изговорих, са някаква форма, нали, на разсъждение върху темата за човека, не толкова за роботи и взаимоотношения. Mm-hmm. И не смятам, че това черногледство помага за проблема с хората. Mm-hmm. Смятам, че го задълбочава и не решава проблема и не посочва проблема. Така си мисля. Ма не знам, може да греша. Така, ако само седиш и се мразиш и казваш, тук имам проблем, тук имам проблем, никога не казваш, мога да го реша, мога да направя нещо. А това беше за мен целият втори сезон. Да, така е. Аз съм на същото мнение. Само Логан, между другото.
само в Логан видях някаква. Той просто се потисна и стана наркоман. Между защото разбра за какво става. Въпроса. Логан беше едно от малкото, според мен, интересни неща, защото в първи сезон той беше супер такъв банален образ. Не, нормален разглезен... човек. Да, да, ама имам преди, че такъв образ сме виждали много. Разглезен от, своето, от своята среда. Очевидно, ние после обаче разбраха много за... А при такъв баща си, всеки ще се продруса, нали? Баща му беше чудовище, корпоративно и много, много неприятен човек. Логан беше много интересно развит, макар и с много малко участие на самия Логан. Mm-hmm. Ние накрая го видяхме като някакъв виртуален, като някакъв виртуален образ, това вече не беше Логан. Но това беше от малкото моменти, които ми бяха много правдиви. Имаше някакво такова съчувствие там, което за мен работеше. Жоро? Ами аз се замислих за това, дето говорите с хората. Мен нещо, което изпускате в Westworld, още от първи сезон е много здраво засегнат с темата за детерминизма и доколкото свободната воля изобщо съществува. И всъщност това, което едно от любимите ми неща във втори сезон беше точно момента с Джеймс Делос и системата, когато каза, че всички изчисления и възможни начини, които е направила той да вземе друго решение, свързано с сина му, никога това не се е получило. Това е някакво основното нещо, което едва ли не го е движило през целия му живот и един вид дали наистина свободната воля е възможна при това положение, което, нали, по този начин малко или много сериала се опита да се оправдае заради всичко това, което вие казахте, да оправдае всичко това. На мен не ми проработи, но все пак трябва да отбележим, че имаше някакъв такъв елемент при историята на... Да, ние обаче, ние с това си оговорихме в предния епизод за Westworld, че темата за детерминизъм и за свободната воля е всъщност една от отправните точки за сценаристите. Да. Обаче, ако това важи за него, трябва да важи за всички. Защото според мен, според сериала, трябва да имаш свободна воля. Ние, аз смятам, че повечето, може би ти също съгласен, ние не сме малко сме скептични дали имаш свободна воля в реалността. Да. Нали? Това по-скоро е по-скоро имагинерна свободна воля, колкото реално в сериала би трябвало да имаш, за да може тези роботи да функционират като нещо, което изминава процес, изминава някаква арка. И затова трябва да имаш избор, да вземеш този избор съзнателно и да поемеш отговорност за своя избор. Да. Това е именно свободната воля. Да. И в сериала би трябвало тя да съществува под някаква форма и при хората, и при роботите. Така че ако тя обаче не съществува, ако имаш абсолютния детерминизъм, това по този начин абсолютно категорично прави и роботите ги слага в същия кюб, като слага и хората. Сякаш само при Форд съществува наистина тази свободна воля. В смисъл. Да, Форд. Форт е як. Жалко, че... Че го няма. Че го няма. Не, хубаво, че го няма, защото по-добре да стане така. Оги, ти имаш, предполагам, възражения. Мине, мен беше интересна тези разсъждения за човешкия вид и за дали... Дали сме гадни или сме яки? Да, всъщност това е много, много, много сериозна тема и със сигурност Нолан го гледа от една гледна точка, ние може да гледаме от друга гледна точка. В крайна сметка обаче не мисля, че има някакъв правилен отговор на този въпрос. Смисъл... То затова е онгоинг този въпрос. Не, той въпрос според мен е онгоинг, но то е ясно, че и двете. Смисъл, всеки, който каже хората са зли, са тъпи и трябва да умрат, е малумен. Всеки, който каже ние сме най-яките, също не осъзнава проблема. Аз имам една моя позната, много неприятна, дебела жена, която твърдеше, че всички хора трябва да умрат и всички кучета да живеят е така, просто да е света да е на кучетата. И аз бях втрещен. Тя твърдеше, че всяко куче, което е зло, защото човека го е възпитал по този начин. Ма това не важи ли тогава и за злите хора, които също са били възпитани от някакви хора? Нали, ако тръгнеш да се разсъждаваш, така разбираш, че много по-сложен е проблема и ако ти го назоваваш, може да го решиш. Ако просто генерализираш нещо, по никакъв начин не правиш никаква услуга, нито на себе си, нито на хората около себе си. А Нолан не го ли назовава просто с тази своя по-черногледа така визия? В смисъл, той представя проблема, нали? По възможно най-черния начин, за да го постави. Окей, обаче, според мен сериала взимаше страната на роботите през цялото време. И това би било окей, ако не беше толкова черно-бяло по отношение на хората. Това е проблем. Примерно в втори епизод, когато бяха в Парая, ти виждаш ентропия в една социална термодинамична система. Ти виждаш едно градче, което се е самоизяло и те вътре всичко се... Всички вътре са се варваризирали. В смисъл, всички там бяха абсолютните отрепки. Те бяха оставени без контрол, без правила, без норми и се бяха превърнали в чудовища. И те бяха роботи, ако правилно помня. Те не бяха хора. В планетата на маймуните също беше, също взимахме страната на маймуните, но имаше положителни образи сред хората. Точно така. И може би това е правилният подход. Така точно така. И между другото, това като давам пример за Парай, за този момент от втория епизод,
въпреки че имаш такъв тип разяждане, социално разяждане, сериала не го осъди в, в процеса на развитието на следващите епизоди. Нали не беше, абе вижте са, и роботите имат драма, и хората имат драма, ще се реши тази драма в взаимодействието между двете неща. И това по никакъв начин не ми се получи и през цялото време роботите бяха, ние сме революционери, ние сме прави, защото сме били, защото сме страдали, но ние малко той е робовладелския комплекс. Mm-hmm. И не работи това според мен изобщо. Може ли да кажа, че и Мейв, най-голямата тъпотия за мен беше, че Мейв много ме дразнеше през този сезон. Коя беше Мейв? Развалиха хубавия герой. Танди Нютон. Тя е страхотна. Танди Нютон. Много е готина. Да, тя е много готина, но накрая, освен това имаше инконсистенси с нейните способности, аз не разбрах. Първо, не знам дали някой може да ми отговори, защо по дяволите тя успя да контролира със съзнанието. Че това беше малумно. Значи аз, Дринов, мисля, беше казал предишния ни епизод по темата, че аз не съм фен също като него много на актрисата по принцип. Говоря за чисто за ложби. Нали, визуално предполагам, че е хубава. Не е мой тип. Няма значение. Никакво значение на това. Тя беше супер яка в първи сезон. Mm-hmm. Персонажи беше як, тя като актриса се справи великолепно, беше супер. Мейв беше едно от попаденията на сериала. И накрая беше много яка въртка, когато тя седна във влака, за да отпътува към големия свят, обаче се върна по някаква причина, вероятно програмирана от някой. Тук отново темата за свободната воля беше намесена интересно. Всичко това беше пропиляно във втория сезон за мене. Тя се превърна в Нео. Тя беше с някакви супер сили, контролираше всички, тя беше буквално избрания. Тоя Нео мотив го имаше още в първия сезон, защото тя се пробуди, тя поведе революцията реално. И тя също така беше форма, може би средство на контрол по някакъв начин, защото беше програмирана от някой или от нещо. Всичко това като потенциал беше жестоко. И във втори сезон тя отново като Долорес дразнеше с тая прекомерна злоба и прекомерна тая войнстваща натура, която много не ни мотива. Не знам защо си мисля, че е мотива. Много, много нелепо изглежда. Айде при Долорес е по-налепо. Яхнала кон, стреля и ти си такъв, come on, в смисъл, seriously. Тя има лаят в себе си са в крайна сметка. Има лаят в себе си, ама лаят е мъж, нали? Въпросът е, че Мейв беше едно от най-тъпите неща във втори сезон, особено след японската, там, японска серия. Мейв имаше един много хубав момент с тази гейшата, когато и каза, когато тя реално погледнато и каза точно избери синьото хапче или червеното хапче, нали, она е каза, не искам да знам. Тя тогава и каза, хубаво, давам ти това право на избор, което едва ли не е божествения елемент в нея, защото един истински бог трябва да може да ти даде. Нали, да, само че дори да знае, че е ефективно, нали, ма пак ти го дава. И след това Мейв, мисля, че направи точно обратното. В смисъл, след това почна да ги избива, е така наред и тя, японците. Да, тоест, смисъл, защото първо решаваш едното, след това правиш другото, уж си свободна, ама свободна ли си наистина? Това е момента, който, когато казах, че когато всичко може да се случи, ти е след това какво се случва, защото тя в един момент стана толкова силна, че в момента, който те бяха в някаква трудна ситуация, аз бях такъв, въпрос на време да се оправят. Персонажите тук работят единствено и само за историята, а не за самите себе си. Това е проблем наистина много огромен на Westworld, че нямаш такова персонажно развитие, което да ти работи автентично. Ами те едва ли не си казват, този сериал трябва да го доведем до някъде. В смисъл, трябва да отидем да видим The Valley Beyond, The Sublime и така нататък. И затова персонажите ни ще се натаманяват спрямо това. Защото иначе няма да имаме въпросните твистове, заради които този сериал е толкова успешен. И заради които си мислехме, че ще е новия Game of Thrones, но очевидно не е новия Game of Thrones. Няма да бъде. Защото в Game of Thrones никой не си не прави такива тъпоти с персонажите си, смисъл там е. Там е преди всичко е 6 на 6, да. Добре, сте ли да споменеме Уилям и какво ви харесва и не ви харесва при Уилям във втория сезон? Жор. Мен той в първия сезон, както казах и по-рано, ми беше най-интересният герой изобщо и примерно отначало, нали, се чудиш дали ще се окаже, че те са един и същ човек, нали, бялата, черната шапка и някакви такива неща. Обаче до края сериала продължава да те обръща и да те кара да се чудиш и да мислиш по този въпрос. Във втория сезон той ми беше някакси много плосък в много отношения. Много ме подразни това, дето бяха направили с дъщеря му. Тя се появи, направи някакви неща, той не разбра точно какво стана. И аз не разбрах точно какво стана там. И накрая всъщност финала, за който си говорихме, той го превърнаха в робот без някаква... Най-вероятно да. Доколкото се разбра, да. Което някак... беше ужасно. А според мен той като човек точно имам напълно възможност да бъде това, за което си говорим, да се покаже тая поляризация между доброто и злото в него. Още повече, че ние знаем, че той е бил добър. Започне да се връща. Те просто го опустошиха тотално, този образ.
Напълно съгласен. Колкото и да ме кефиш. Масовката го вкараха. Да. Появата на дъщеряма можеше да е много интересен мотив и цялата идея за самоубилата му с жена и всички тия неща. Супер яко можеше да развият персонаж, да разберем след парка, след първи сезон, какво допълнително е счупило Уилям. Това, че вкараха младата му версия отново, когато беше при Делос, това беше супер, работеше да. Много добре, беше много приятно. Но в момента, в който там към 8-9 серия се намесиха, нали, щерка му се появи той, накрая тая финална сцена, която е след надписите, която почти сигурно е, нали, ясно, че той е, нали, изкуствен и минава същата съдба, която е минал Делос, да. Реално. Аз много се издразни, защото за мен е точно това, което ти кажеш. Той беше символ на всичко добро и евентуално перспективно в човека и всичко, което е ужасно проядано в човека. Да. И сега в момента, в който го заменяш с изкуствен човек, това се деноминира изцяло. Mm-hmm. Да, освен това имаше един нещо като форшадоинг с Форд, който му каза твоята... Форшадоинг. Форшадоинг, да. Твоята игра е да стигнеш до края и да започнеш от началото, затова, нали, е цикличното нещо. Mm. И той не направи това. Аз мисля, те като го правят робот, какво начало е това? Той, това, което трябваше да направи, е, той създава парка, така да кажем, след това той трябва да го унищожи и това, което му беше целта да си завърши арката, а не да стане робот. Да, а и освен това, през цялото време Форд в първи сезон му казваше, лабиринта не е за теб, той е за изкуствените хора. И той наистина не беше за него, що той е човек. Той няма нужда да стига до същите прозрения, ако стигат роботите. И всъщност основният символ на първи сезон, под заглавието на първи сезон, което е лабиринт и много добре работеше това, във втори лабиринт е заменен от врата. Вратата е, нали, нещо, което движи и тематично, и визуално, и всякак. И всъщност какво е вратата? Ти се озоваваш на ново място. Някакви фенски теории има, че Теди е вратата. Защото се казва Теодор и Дадор. Копеле. Да, луди хора. Може би просто Ходор е вратата. Но Ходор е умря, за съжаление. Ходор. Обаче и той Теди умря, така че няма кой друг да е вратата. Въпросът е, че цената, която те минаха през вратата, буквално, и се озоваха в виртуалния там свят, да. Рай на роботите. Мен ми беше малко what the fuck. Беше тъпичко малко това, да. Мене, въобще финала ми беше много красив, някакъв спектакъл, обаче тотално ми беше обезличен от всякакъв смисъл. Всичко, което е красив, между другото. Малко го и надценяваме, като какво толкова? С някои хора, които не са в ефир, си говорихме преди започването на снимките, че всъщност сцената с минаването през тази виртуална врата наподобява много на библейския мотив с Моисей, който извежда народа си. И те се озовават в Ханан, в смисъл, те се озовават в едно райско място, което е само за тях и въобще са Ханан, колко е райско място е друг въпрос. Но тая символика беше, така, може би съзнато или не, беше препратка към Библията за мен. И като стана дума за препратки и символика, понеже и в първи го имаш, и във втори се опитва да го имат, има ли нещо, което като символи ви работеше? И ако не, защо? Хриси? Е, лабиринта работи много добре. Лабиринта не е толкова активен във втори сезон. Аз за втори говоря само. Защото вратата беше нещо, което е тема, ама доколко тази врата работи, ме малко скърцаше мен, ако питаш. Дори не се замислях особено много за през повечето време. Тя даже тая врата, какво, техо са ги пратили, нали, трансмитнали са им съзнанията в някаква виртуална реалност, дигитална среда и така нататък. И сега какво в трети сезон някой ще се опитва прямо това да го унищожи, поради някаква причина, да речем. Не знам дали се опитва, аз четох, че трети сезон наистина ще е много, много различен от всичко досегашно. И тук иронията, че ескапизма в първи сезон беше за хората, нали, хората отидат в този Westworld или някои от другите светове, за да избягат от своята реалност и малко да се отпусне. Отива едно кърваво море, да го кажем. Обаче, ако сега във втори сезон е обратното, те искаха в един момент и поне някаква част от тях да отидат в нашия свят. Тоест, ескапизмът беше за роботите от техния към нашия. Mm-hmm. И се твърди, че в трети сезон това ще бъде допълнително развито и вероятно ще видим много повече от външния свят, за добро или лошо. Ние видяхме много малко тук от външния свят. Беше ненатрапчиво, според мен. Не знам доколко това няма да промени целият тон на сериала. По някаква линия горе-долу, както промени. При Stranger Things ще направя паралел с седми епизод, който ние не харесахме по принцип. Ние харесваме Stranger Things, не харесваме седми епизод, когато те напуснаха Хокинс и отидоха в друго място. Промяната на сетинга е много трики. Много е трики, защото ти създаваш митология, тон, атмосфера посредством тази среда, която си изградил и нещата, с които ти си свикнал. В момента, който изкараш хората навън или героите, каквито и да са те, може да работи. Има много примери за работещ мотив. Обаче за Westworld не знам как ще се случи, при слова, че още на втори сезон ти неща куцаха малко. Да, и финала на втори сезон, където, нали,
Бернард започна да ги връща малко с това, което Форд му е направил преди това, убежището. Това малко, може би, от сега имам проблем за трети сезон, как ще направят така, че да ни е страх за тези герои и тези роботи, че могат да умрат в реалния свят. Защото, примерно, един се барикадира в това убежище и само стои и ги реперва, вкарва им на ново съзнанието и ги пуска да правят неща по света. Това е нещо, което ще е доста трики да го балансират и да го направят наистина интересно. Имаше пак в четвърта серия, като казваш символи, нали? Имаше там това плочата или какво беше, което се върти, стаята, която е изградена като паноптикум, някаква такава, нали, кръгла, прозрачна. Там имаше много такива неща, много готини. За други символи аз не мога да се сетя дори. Точно това, за това зададох въпроса, защото при първи сезон много ни кефеше да ровим и да ръчкаме някакви такива неща. Тук някакси ни е сет тая, което е кофти, тъжно. Пуценица да има. Пуценица. Доста екшен има и това, което ти казах, да е, че по някакъв начин обръщат наистина повече страна на екшена, отколкото на това, което наистина ни е кефело много в първи сезон. И просто го малко се комерциализира сякаш просто. Това е от тия примери, при които падаш в копката на амбицията си, защото искаш да го направиш повече от предишното. Те са много амбициозни, тия наистина. Да. Не, те между другото са кадърни. Аз, между другото, въпреки че съм критичен към сериала, смятам, че имаш качества неоспорими, имаш висок продъкшен валю. Валюто на продукцията на валю са супер. Сетих се за един интересен паралел, макар да не е и много точен, защото когато си говорихме, споменавали сме няколко пъти мимоходом тук, там е True Detective. И очевидно първият сезон на True Detective беше някакъв невъобразимо як шедьовър. В смисъл, абсолютен 100% хит във всяко отношение. Тук може би по същия начин имаш втори сезон, който трябва да отговори на високи очаквания за първи. Да. Разликата е, че вторият True Detective поне беше някаква отделна история. А тук е една постоянна история, която продължава и посоката е малко катастрофирала. Оги, как ще коментираш голотата в сериала? Тя никога не е достатъчна. Ще се съгласим. Беше ми постно. Не знам, аз няма да коментирам. Първи сезон беше по... сякаш... По-гол. Отпуснали малко по... Но тук... Не е достатъчно, мисля. Аз дори не се сещам кой е бил гол в този сезон. Имаше май Долорес. Логан беше гол в един момент. Така. Аз сега да видя Антони Хопкинс. Бен Барнс беше гол, така че... Някой друг направи ли спешния да е гол в този сериал? В този сезон специално. Някой друг ли е бил гол? Някой персонаж? Антони Хопкинс. Стеше да е много яко. Супер. Не, аз задавам въпрос, защото не ме направи впечатление. Аз нямам нищо против нека има голи мъже. Не е моето нещо обаче. Във втория сезон имаше много голи мъже и нямаше много голи жени. Имаше дефицит на женска голота и аз съм сериозно възмутен. Жените са прекалено заети да правят революция, не да се събличат и да се... Ски до къде се докарахме. Еми, до там. Това беше проблем в Game of Thrones, ако не се лъжи. Първият сезон почна с шокиращи сцени голи на сега. И после... Като се емпауърнеш, спираш да си гол. Ето, Денерис, примерно в началото беше гола постоянно, после изведнъж се обличи все повече и повече. Не. И много напълня, и те решиха да не плащат хората. А да, приличат ли ви Долорес и Денерис? И двете не са мой тип, нека така го кажем. Да, мен и като образи, и като жени са ми доста... Макар че Долорес първи сезон беше яка, Денерис 7 сезона е fuck you. Да. Тотална кофа. Голяма кофа. Но има огромна разлика. Емилия Кларк е извънредно бездарна актриса, докато Еван Рейчел Ут е добра актриса. Просто не е мой тип, няма никакво значение, просто може да играе. Иначе аз за голотата опитах, защото някои места в сериала гледах някакви пишки ми се мъдриха пред екрана. Нямаше никакви пишки. Е, сценариста, нали се съблече гол? Е, видяхме ли му пишката? Мисля, че видяхме да. Видяхме му дупето, май. Е, смисъл, Мейф направи коментар, че няма с какво да работи той, защото, нали? Еми, ето това е преди. Аз нямам нищо против да показват някакви мъжки атрибути, обаче покажете и малко женски да има баланс. What the fuck? Абе, гледал си женски до сега колко ще теш, аре стига. Няма как да знаеш. Anyway, въпросът е, че... Чай, че забравих докъде бях стигнал. Има ли нещо друго? Чак, имаме бележки. Я виж, доводи вместо мене. За пишките тук. Няма ли нещо друго? Пак пишки. Пак пишки и тук пак имаш. Добре, кажете нещо, което пропускам. Аз изказах моите изказвания. Ами, аз искам да ви питам в 8-ми епизод, нали 8-ми беше Сакичите или 7-ми? Да, 8-ми.
Мен, нали, като на всички, той много и хареса и визуално, и това, че беше малко за индианците, което мен, примерно, дори ми беше по-интересно, отколкото за шогуните. Mm-hmm. Обаче имах някакво усещане към края на епизода, че този епизод всъщност е някакъв филър, който просто попълва супер много дупки, които имаме в историята. И на някакво ниво ми подейства по този начин и това малко го дискредитира при мен и не беше някакво уау, най-великият епизод в историята на сериала. Ясно така. Наистина се почувствах се едно, той просто и малко цялото му, нали, двигателя при него, при този индианец, беше свързан с любимата му. Да. Нямаше някакво по-голямо дело, нали, той робот, окей, не трябва да има някакво най-величавите представи за света и за това как трябва да бъдат нещата, но наистина ми беше като филър през голяма част епизода, въпреки че ме изкефи, просто има нещо, което не мога да го поставя на пиедестала при любимите ми епизоди на Westworld със сигурност. На мен ми хареса като нещо самостоятелно. Мисля, гледам го той. Това беше междуто в момента, в който вече Westworld беше почнал ми да отежава много. Да. И като пуснах тази серия, тя така много, много спонтанно я изгледах, беше ми приятно да я гледам. Имаше атмосфера, персонажа е як, актьора е як. Да. А това беше най-уестърн епизода от всичките епизоди на Westworld. Много, много такова романтично нещо имаше вътре, което ти каза, и любимото му. На мен ми работеше, макар съм съгласен, че не е. Тематично не е най-великото нещо. Просто смятам, че беше много watchable. Да. Те са много хора го харесаха. Просто може би има някакво отъждествяване между зрител и между персонаж. Да. Нали, рано и късно всички се превръщаме в индианци. Въпросът е, че при Мейв също имаше сходна мотивация, но работеше по-малко добре, именно нейната любов към детето й. Да. Това дете. Не знам, ясно е, че тя това го има, обаче през цялото време тя се водеше от това, ще се върна при детето си. И накрая какво? Повече си спомнеш, нали, нейното слизане от влака в първи сезон, отколкото всичките ярки ги там развития във втори. Да. Относно индиански епизод обаче, аз съм по-скоро даме, много ми хареса. Разбирам обаче хората, които имат възражения по някакви линии, свързани с епизода. Имаше нещо самоцелно вътре, безспорно. Mm-hmm. Беше като някаква почивка от хаоса на всичко останало, което се случва. Да. Поне се случваше едно конкретно нещо и може да това имаше е време да проследиш някаква история на някакъв човек, а не постоянно да ти скачат от единия таймлайн на другия. И много фокусиран беше това отношение. Може би това го направи по-консистентен и по-работещ на фона на всички останали. Mm-hmm. Да. Аз имам една любима тема всъщност в Westworld, защото само хлебим, нали? Да. И, обаче тя май пък е за първи сезон, което е шит. Това, което каза Антони Хопкинс, че, нали, това е много стара тема, не е измислена от сериала, че страданието е това, нали, което... Страданието едва ли не е последния етап на самоосъзнаването. На пробуждането, да. Защото първо трябва да имаш спомени, нали така, след това трябва да имаш някакъв... някакъв self-awareness, след това имаш още нещо и последното е suffering. Това, което, нали, само дето във втори сезон малко тая идея също е дискредитира, защото казват те страдат, обаче в един момент това също става самоцелно. В смисъл, нищо не произлиза от цялото това страдание. Да. Пак. Аз имам една още по-добра и любима тема. И това е темата на Hard Shape Box на Nirvana в саундтрак. Точно това е да супер. Това е супер. Какво се случваше в тази сцена? Не, това е тема. Това е към музиката на сериала. Да. Да, ама какво случваше в сцената, в която... Ето, видиш? Та-ра-ра. Мога ти кажа една темата да си стани към дори мостата, къде беше сложена. Същото нещо, това ще Бернард е... Бернард се разхождаше някъде май в Сиатъл. Да, беше на модно шоу в Милано. Не бе, Сиатъл. Няма значение, Нирвана, Сиатъл. Anyway, но да. Саундтрака пак беше супер, това трябва да го отбележим. Докато си припомнях някакви неща за втория сезон, го слушах пак целия, доста як. Не, сериал. Саундтрак е супер и пак казвам, въпреки че ние много храним, има много добри неща във втори. Абсолютно, да. И аз си може дам шанс на трети, просто надявам малко се фокусират и да не правят такива кардинални умозаключения за цялото човечество, защото леко се обиждам. Мисля, всички мога да бъдем задници в някакви моменти. Въпросът е, че всеки път, когато си задник, трябва да се осъзнаеш, че си постъпи по някакъв тъп начин и се опиташ да бъдеш по-добър. И тия хора не могат да са толкова зли всичките. Това не е сериозно просто. Mm-hmm. Може би обаче Оги не е съгласен. Имам малко по-различна визия. Първо, сериал стъпва върху трансформацията на Уилям. Нали? Още в първия сезон той влиза в, нали, като невинен, нали, взето действен. Морално. И в края го виждаме по какъв начин е променен от този свят, който той навлиза, само защото няма ограничения. Тоест, когато
Ама Уилям каза, че винаги е бил такъв. Нали? Това беше серията с жена му накрая. Смисъл, то дори тая промяна е фиктивна, защото той каза, аз това, което разбрах, е, че никой не го виждаше, дори аз, нали, не го виждах. Знаех, че е там, а се правих, че го няма. Мисля, тая тъмнина в мене винаги е била там. И това преди, когато жена му беше колабирала, защото е изпила супер много неща, преди да вземе хапчетата и да се самоубие, тя го чу това нещо. И му взе профила, за да го даде на дъщеря си. И той това нещо го е знаел, следователно за какво дори ти е този свят, за да ти го покаже. То може би е хубаво да го имаш този свят, защото понякога ти трябва някакъв тригър за това нещо. Факт е, че всеки от нас има някакви по-мрачни части в съзнанието, които през повечето време, нали, надявам се, са потиснати. Нали, няма ходим да убиваме никой. И един свят, който е без граници, може би някои хора от време на време. Един свят, който ти е без граници, маха твоите собствени граници, съответно. И на теб може много ти хареса да бъдеш без тия граници. Нали, Уилям се е връщал през всички тия години, там е бил себе си, без да се преснява, че ще бъде себе си. Аз не смятам, че човек трябва да се срамува от своята природа, аз смятам, че трябва да се срамува от своите действия. Ако ти си психопат, убият за съзнанието си, но не си наранил никой през живота си, ти не си виновен в ничи очи, особено в собствените си. Би трябвало да се уважава заради това, че си успял да потиснеш това нещо. И тая тема е чудесна, в смисъл, повечето хора могат да имат някакви такива ниски страсти в някакви моменти, ма идеята е да ги спираш, а не да казваш, не, аз ги нямам, аз съм светец, или да кажеш, не, аз съм такъв, приел съм го, съдете ме. И трябва да се търси някаква форма на цивилизован диалог и поведение, за да мога да израснеме цивилизационно, ебат, иначе си седиме в пещерите. Ама той Уилям все пак го прави, смисъл, той изобщо не е чак такъв злодей, защото ако беше чак такъв злодей, щеше да убива в Уестуърлд, след това да се върне и да каже, аз щопа да не взема да убивам истински хора. При положение, че вече съм свикнал, докато той поне това го е. Не, със сигурност. Аз затова и казвам, че за мен злите хора, хората, които са зли в Уестуърлд, не са непременно лоши хора. Това искам да кажа. Това е моята теза, че не можеш само защото си влезнал там и си изнасилил нереални хора. Нали, аз не казвам, че е хубаво това, не казвам, че тези хора са... Те очевидно имат ишус. Ако ти отидеш в Уестуърлд с идеята, че трябва да убиваш, да колиш и да изнасилваш, имаш някакви ишус, безспорно. Но ако не нараняваш никой, ако изнасилваш маса или я режеш, doesn't matter, това е маса. Нали, те роботи по презумите са маси, те са неодушевени предмети. Макар да симулират поведение, страдание, нали, което е близко до човешкото. И не смятам, че трябва да бъдат съдени тия хора заради това. Трябва да бъдат съдени, ако наистина тия роботи чувстват нещо, както и се оказва, че е всъщност. Тогава очевидно това не е окей. Но по-фактум да съдиш тия хора за нещо, което са извършили, не знаеки, че го извършват, според мен не е толкова коректно. Или по-скоро е тема за дебат, най-малкото. Ебе, не знам, ако отида в някой секшоп и си купя кукла и после да правя някакви... мъчения с нея, нали, да. Някакви невероятни, това определено е някакъв тревожен симптом. Нали? Това казвам, че е симптом, със сигурност имаш ишус. Да. Искам да кажа, че не извършваш нищо аморално върху тая кукла. Видиш, това искам да кажа. Това е единствената ми теза, иначе не е нормално. Аз, нали, ако отида в Уестуърлд, най-вероятно ще ходя по чукарите да стрелям индианци. Нали, окей, най-вероятно ще искам някакъв адреналин. Но ако убия индианец, няма да се върна. Ей, добре, не мога да не убия индианци, мога да убия някакви. Въпросът е, че няма да се върна с нечиста съвест, защото по презумпция съм убил на твоята надуваема кукла, разбираш? Така, имаме наличие на няколко парка, т.е. 6 парка са обявени. Виждаме 3 или 4 от тях, ако не се лъжа. Как го почувствахте това нещо? В смисъл, беше ли нужно изобщо да ги има всички тия паркове? Раш парк, не знам си какво си. На мене не ми е нужно за целите на самия Уестуърлд като сериал, обаче ако те искат да развиват митологията, по някакъв начин вероятно е неизбежно да стигнем и до други паркове, защото идеята е, че тази революция се случва във всички паркове. Така ли? Защото накрая ето, така беше, към да Sublime отидоха само хората от Уестуърлд. Той беше за тях. Така е, така е. Окей, революцията очевидно е локална и тя е само част от процеса, който стане по-глобален вероятно следващия сезон. Нали, че вече гадая. Въпросът е да, Оги. Защото Западът, по принцип, нали е... Западът е прогресивен. Да. Не може индийците да тръгнат. Със сигурност. Нали. Знаеш какво стане? Си се бият тигрите там. Ще ти кажа на всички хора, всички роботи от западния свят, ще отидат във всички останали. Източен, индийски, ще ги облагородят. Да го облагородят, колонизират за мен е силни. Ще им дадат таблети. Да, но се случваше и в този африканския парк там, който беше с щерката на Уилям. Те бяха там, също се бяха разбунтували, така че. А, да, на сафарито. На сафарито, да. Нямат си друга работа, ще се бунтуват. Да. Ми, гайз, ние може да си говорим до утре неща, така че аз мисля да затваряме, ако освен ако няма нещо да се каже важно друго. Имате ли нещо да кажете? Не, в епизода ни, ние сме казвали, няколко пъти сме споменавали епизода ни
епизод 3 за роботите, който беше. Там също коментирахме Westworld, макар и филма на Майкъл Крайтън, не сериал, защото сериал още не беше излезнал. Там зададохме един много важен въпрос, изключително фундаментален за нашето битие, за нашето благосъстояние. С кой робот бихте правили секс? Там беше по принцип за киното, аз ви питам за Westworld. Ето едно добро начало на нашия финал. Клементайн. Тя ще идва в България, нали? Искаш да кажеш Теди, нали? Тя ще идва на Комикон, да. Ще идва Клементайн. Тя е яка. Е яка, да. Може да я питаме тогава. От името на Дринов мога да отговоря Мейв. Мейв, добре. Ясно, Мейв е... Е, добре, двама. Окей, тройка, файн. Не, с Дринов ми правя тройка. Не, бе, ти, Жоро и Дрин, спокойно. Да. Да, тя няма да е в България. Ама трябва да е робот, нали? Еми... Не, да. Защото аз мисля, че Логан е най-красивото нещо в този сериал. Ема Логан беше накрая виртуален, така че се едно изпусти. Как па Логан? Логан е супер хот. Теди е по-готин. Теди е сладникав. Логан па не е. Да, тия черни очи. Играеше в Нарния. Логан е и Дориан Грей на всичкото отгоре. Не случайно е Дориан Грей, защото е супер красив просто. Не е дебилчетата в Нарния. Теди е. Принц Каспиан. Да, верно. Принц Каспиан е... А, нищо не казахме за Тоур, те са... Копеле! Те са Томсън е урод, да. Ние не я харесваме, те са Томсън. Ужасна е. Ужасна гадина. Какво беше това? Валкирията от Тор 3. Тази, която стана накрая Долорес. Тая няма никаква представа защо е актриса. Много ми е неприятна, човек. Супер неприятна. Ще им падне зрителски интерес. Такива манери. Много нагло и арогантно излъчване. Ако в трети сезон тя е Долорес, а не Долорес е Долорес. Не вярвам. Еми и така завърши сериала. Няма значение, не искам да... Тя как ще се разхожи в истинския свят като Долорес? В смисъл, трябва да се разхожи като тая. Точно така, да. За съжаление. Ужас наистина. Да, добре, еми аз няма да казвам. Не, аз ще кажа. Кажи, да. Аз пак ще си кажа Мисандей от Game of Thrones. Те има it. Там. Джейми. Да. Между другото, в въпросния трети епизод за роботите, като говорим кой кого би изчукал, и аз казвам, она е мацката от Екс Махина, от трейлера на Екс Махина. По това време, Алисия Викандер беше никому неизвестна. Мисля, дори не знаехме името, бяхме она от трейлера на Екс Махина. 3 години. Да. Тая мацка за 3 години направи бати кариерата. Anyway, това е... Майкъл Фасбендер. Някаква... Я е бутнал напред. Бутнал и го е. Това колко беше сексиско, между другото, го казвам. Оф, извиняйте, момичета. Извинявам си. Добре, аре, закриваме ли? Той е бутна по-късно. Ма той така е бутнал, че... О, искаш да бутнеш ли да закриваш ти? Не. Не искаш? Не. Добре. Ако има трети сезон и ако още го има този подкаст, може да направим, може да не направиш им. Хриси Хинова, thank you, че си тука с твоите прекрасни шарки по ръката, които са от един наш любим... Много по-добър сериал. По-добър сериал. Книжен Жор, който днес не си говорихме много за книги, но следващия път надявам се. Обещаваме. Да. Йоги Павлов, който на всичко отгоре ни е домакин. Заради него ще благодарим отново на Булгаснет. Ако много-много сте се отекчили и не сте изгледали цялото видео и в момента не ни слушате, очевидно няма да лайкнете, шернете и прочее, но ако сте все още с нас, лайквайте, хейтвайте, коментирайте и сабскрайб, разбира се. И Благой Иванов, нашия... Нашия водещ. Благообщия, аз съм благообщия. Така че закриваме, казваме ви чао, бъдете живи, здрави и се обичайте хора, бъдете добри, опитайте се, бъдете добри. Да, аре, да бъдем положителни. Защото все още можете, да. Вярно, че не можете. Аре, махаме. Чао!